Знаете ли защо елените сменят рогата си всяка година? Това не е болест или нараняване, а една от най-уникалните стратегии за оцеляване в природата. Всяка зима мъжките елени губят рогата си, като процесът е напълно безболезнен. Те просто падат, когато нивата на тестостерон спаднат. Малко след края на размножителния сезон започва растеж на нови рога, които се възстановяват по-бързо от всяка друга костна тъкан в животинското царство. Всяка година те стават по-големи, по-здрави и с повече насклонения, знак за възраст и сила. През пролетта и лятото са покрити с кадифе, богато на кръвоносни съдове, което ги подхранва. Щом достигнат пълният си размер, кадифето пада и се разкриват твърдите рога, използвани в битки за доминация и привличане на партньорки. В дивата природа размерът е равен на оцеляване, а след края на сезона рогата отново падат и цикълът започва от начало. Последвайте за още